откриваме зарганския сезон. 2021 година. За компания съм взел брат ми, който също стана голям фен на... Той по принцип си е фен на риболова, но си стана фен специално на този риболов. Много му харесва да лови зарганя. То по принцип си е готино. И така, в района на Червенка сме. Направихме някой друг час. От сутринта сме тук и хванахме някоя друга риба. Има колеги на явно по камъни, които са дашни или така там върти повече пасажа, варят някоя друга повече риба. Има вече някакъв риболов, може да си ходите, да си губите времето и така. Очакват ни доста добри времена. Те първа почва зарганския сезон. По време на видеото ще видите тъкъмите, с които ловим, линията, която съм направил. Ако искате да видите как се връзва тази линия, въпреки че съм го обяснил в видеото, пишете отдолу в коментарите, ще направя видео само как се връзва тази линия, която ви показвам. Днес бомбардите бяха успешни единствено потъващи бомбарди, бързо потъващи, не бавно потъващи, бързо потъващи бомбарди, защото брат ми пробва с плаваща и не се получи работата, докато не сложи потъваща бомбарда, не успя да се разпише с някакъв улов. И така, едно перфектно място. Идвайте на българското Черноморие и си прейте кефа. Дали за почивка, дали ще го комбинирате с някакъв риболов, но условията са перфектни, перфектни. Айде, ни отиваме на плажа. Ето го. Първи зарган за сезона. И тия гларуси. Не. Е. Първото зарганче за сезона, новия сезон. Рибата е навътре. Така ще го кажем. Навътре е рибата. Я да си пробвам новата типка. Ето. Оп. Ей така, пичуй. Хващате се. А? Виж казва, че ми трябва потъща, аз нямам. Слагай, слагай те. Същите. Ето, пичуй как се държите. И той как хубаво е налапал. И това е. Ето го, бабанче. Малко бабанче. Попанахме. Лакомякис. Оп, малко зъргане. Малко зъргане. То беше тук, тук до брига. А? Да не се цапам, бе, знаеш как пуска люстри. А? Да, на зъргана кепа. Сега лошото е, приятели, че нямаме китайски черъв и трябва да принудим сме да си купуваме отново български, а да не ми се обиждат, нали, на националисти българското най-хубаво, обаче не е най-хубаво. Червя няма нищо общо с китайския, така наречения, вижте за какъв червя става въпрос. Хич не ми харесва, обаче това е положението, няма по-добър. Малък е, кишкав, обаче като няма, няма и не се знае го кога ще има. Така че се оправим с това, което има. Друго, брадъра. Идва малкия кайш.
Needlefish. Браво, браво, хубав е. Ги вцепи, бе. Браво, браво. Зелено е надълбоко. Брат, надълбоко е. Надълбоко е. Оп, перикатската работа. Обаче няма прошка с малката кука, аз ти казах. Един път само клъвна, значи 14 номер. Код да си говорим, за заргане е перфектно 14 номер. Так. Тайх е да потъне повече този път, защото или щеше да е горе, или щеше да е долу. Аз си мислех, че по-скоро ще е долу все още рибата по това време на годината и наистина оставяме го да потъне малко повече напред и с леки придърпвания излезе с получлив опита. Ето го. Какво е? Оп, идва! Ооо! Не. Идва, идва, тук е. Идва. Да. Да, идва, не е много голям. Не е много голям. Папката да не ми го вземе. Е, малък е, обаче му хванахме тактиката. Тактиката е интересно, взима на пропадане. Много интересно, вече втори зарган на пропадане взима. Трябва да си експериментира. То се по-малък, но няма значение. Веднага се отчети. Нали? С пропадането, оставаше го да пропада, нали? Ааа, виждате ли? Батю, аз не говоря глупости. Ако ме слушате, ще хващате. Все пак съм абониран за канала. Да. Хайде, продължаваме. Ей го, черва. Ето го, ето го. Охо, идва. Но тос пак е малък. Пак е малък, брадърче. Обаче истината е, че на брат ми страхотен аванс му опъна. А брат ми няма такова лице, лови с Twin Power заргани. Мега мощен Twin Power, обаче лицето лови заргани с него. Така е. Трябва да си над нещата. Заргани. Аз ще хващам... Аз ще хващам малките. Същия е. Да видим. Супер е, идеален е. Браво. Стане рибар от тебе. Смятай, ако те взема и ти удари някой сон 10 кила направо, ще се подмокаш. Няма да искаш да ходиш никъде другаде. Брада да ги къса повече от мен. Платерина, хубава. Внимавай като вайдеш нагоре. Внимавай лекичко. Ооо, много хубава платерина. Браво. Ще дойдеш да я покажеш тука. Еее, това е добре. Брадърчето платеринка удари. Голям е, бе, голям е. Голям е, бе. Това на 300 грама пастърва. Дръж? Дръж да не избяга. Фана е, фана, хубава риба. Браво. Има за един тиган. Така с, коп, с риганче, с
Сол, черен пипер. Аванс, ма аванс е. Това е добре. Това е добре. Много добра риба. Щом включи леко и аванса, водя отгоре. Ето го. Змиорчика. Чак много добра не е, ама добре. По-добре от другите. Опа. Пластак малък. Отвътре ги вадим. Голям кеф прави, само да не се откачат. Е така ги суркате по повърхността. Като го изварите отгоре на глисаж, както се казва, като имаш лодка, и си пори вълната. Е така. Оп. Оп, то се хубав. То се хубав кайш. То вече е хубав. Е, за такива кайши сме дошли по принцип. Е, за такива кайши сме дошли по принцип с брадъра. Защото си е стабиларка. А вече 40 санта зарган. Бе. Само да ви покажа разликата между един читав и един голям. Горе-долу. Ето. Това е читавия, това е с големия. Ето вече разликата. Ето сега да ви покажа една линия. Какво представлява? Кука. В случая 14 номер. Крива. Аз слагам за пастърви някой път. Това е от тях. Иначе 12 номер е идеално. Вързвате си куката. Хубаво е да има ухо по принцип. Но вързвате куката и от тук тръгвате. И правите. Ето. То не мога да се бери в момента, но около 1,60-1,70 един разкрач на ръцете. След това с какво завършвам аз лично? Завършвам го с едно ухо. Ето го ухото. Което го слагам на бърза връзка за шаранджийски риболов. Ето тук, ето го ухото се слага. И затваряте с гумичката за шаран. Много е практично, понеже си приготвяте куките по този начин и само сменяте различните полови. Бързо. Така. Отгоре съм сложил един стопер. И от тук фактически, от шаранджийския бързата връзка, шаранджийската, си правим мини повод на бомбардът. Ето го, е това нещо е. Той е пак горе е с вирбил. Но само вирбел, без карабинка. И долу завършваме с този бърз повод. Ето го стопера да ни удря бомбардата в метала, като хвърляме. Ето го тук. Някъде около 40 см, 35 см. И ето го. И по този начин може да си сменяте, подготвяте си всичките бомбарди предварително. Примерно потъваща, плаваща, бавно потъваща, бързо потъваща, много потъваща, много плаваща. Всяк има вариации бомбарди, като искате, подготвяте си ги предварително така по този начин. Получи вързана и само сменяте от карабинката към главното влакно, ето по този начин. Хоп! Ето е. И по този начин се сменя. Т.е. сменяте си един път бомбардата лесно, сменяте си и повода лесно, зависимост дали ви трябва по-голяма кука, по-малка или просто да смените кука. Платиринка е? А? Платиринка ли? Тя пак от хубавите платирини. Добре, добре. Покажи я за хрилетия хване.
По-малко. Я дай тук на камерата близо да им покажем платеринка. Добре, да? Добре. Ето е с жълтата точка отстрани. Трябва да се знаете, това е кефалова риба. Да. Дълга скорпил. Скорпет. Много са приятни за ловени. Брат ли, днеска вече?